Преди няколко месеца той беше просто един ученик от Бургас. Сега е един от най-много обещаващите таланти на България. Посрещнете Рафи с песен... Където и да е Фреди, той би се зарадвал на това, което направи ти днес. Последният, който със сигурност продължава участието си в X Factor е... Рафи, това си ти! Дава ми се възможност само в четвъртък да ходя до Бургас, но определено това не ми е достатъчно. Вече 2 месеца и повече сме тук в София и съм отделен от приятели, семейство, училище. И тази обстановка много ми липсва. Аз съм си ученик и не ми се е налагало да се отделям от семейството ми и от града ми въобще за толкова време. Това е за първ път ми се случва. Вярно, така се научавам на самостоятелност. Не е леко, имам предвид. Друго си е вкъщи. Парчето ми е на кралицата на попа Тина Търнър. Рафи напомня на Тина Търнър, само че е в мъжки вариант. Много яко парче, с много танци. Рафи не се ще спи. Раз, два, три, четири. Аре пак. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Толкова не ме е. Значи, не си как направя това. Като пуйка. Този човек тук иска да ме унищожи. Но иска да унищожи сцената на X Factor. Чаквам поредния хит на Рафи да спечели пак българската публика. Парчето, което ще ви изпея, е специално за вас, приятели, близки, фенове мои и най-вече за моя любим Бургас. Дами и господа, Рафи! И така, това беше първото изпълнение на Рафи Боghossian. Уважаеми съдии, очакваме вашите коментари. Рафи! Втори път. Рафи! Беше прекрасно, наистина. Мен ме просто свършват вече думите, с които мога да опиша състоянието ми и радостта ми, когато те виждам на тази сцена. Благодаря ти много
и за това, че толкова се раздаваш и си толкова музикален и си толкова перфектен тук пред нас всички. Благодаря ти много. Песните на Тина Търнър с целия взрив и заряд, който носят, са много голямо предизвикателство. Ти го взе много смело и се справи перфектно. Благодаря ти. Стил, лекота, танци, секстапил, шоу. Ти се чувстваш на сцената на X-Factor като дома си. Браво. Мерси. Интересен поглед върху нещата. Аз очаквах тук да нещо да се случва страшно, нали? Да има някакви гърмежи. По-скоро тук виждам, усещам пръста на Васко в работата. И не, той... просто моите обувки носи в момента. Така кажи. Затова ти носят късмет. Ясно. Добре, Рафи. Рафи, искам всички да знаят, че да танцуваш така и да пееш толкова чисто, въобще не е лесно. И много малко световни звезди могат да го правят. Страхотен си. Имаш X-Factor. Мерси. Какво си имало начало на вечерта? Да ви чуем още веднъж за Рафи. Чухте мнението на съдиите. Сега е време за вашия глас. За да спасите за пореден път Рафи от елиминациите. Гласувайте за него още сега с SMS на кратък номер 17409 за всички мобилни оператори. Подкрепете го сега, за да не бъде застрашен от напускане на шоуто утре. Кралската вечер в X-Factor продължава с хитове на поп-аристократи като Бионсе, Лейди Гага, Роби Уилямс, Джордж Майкъл, Мадона, Шаде и много други. Останете с новата.